Здравейте хора, днес пробвам ето този шоколад. Вижте го. Така виждам за първи път и не съм го пробвала, така че нека да го отваряме. Оп. Ега си смотаното. Го отворих, но вижте. Сега изглежда готино, така ще чупя едно парченце. И пак, ето, вижте как изглежда отвътре. Готино, така че нека да го пробваме. Не е лош. Хубав е. Много е хубав. В смисъл, розовия шоколад има вкус на ягода. Вау! Значи отвътре има ядки, както и се показва на опаковката. В смисъл не е лош. Заради ягодата се усеща се едно малко по-кисело. На мен лично ми харесва много. Така че препоръчвам го. Вижте как съм го чупила. На мен наистина ми харесва. Така че, да. Чао!